фронтерката, тъмън ще я да карам на Дино, реално тази седмица, обаче нещо се изчупи по помпата и влезе в аварин режим и трябва да се прави. Съм я паркирал сега. Ще видя след една-две седмици нещо от сорт. Но междувременно съм взел кабели, букси, бобини. Мегата съм я направил да е с вагови бобини и сега трябва да направя инсталацията. Еге, бобинките как ще станат. И трябва да направя някаква готна инсталация с всички тия кабелчета. И да видим как ще стане. Трябва да направя готинко. И ще видим дали запали. От съжаление, фронтерката е някакъв лимп мод вкара. За нафтовата помпа, за нещо по предварението на впръскване на горивото. И това стана след като мих двигателя, ама някакво късо време след като го измих. Не, че не, най-вероятно някакъв датчик съм скапал или някаква жица. Един бушон беше изгорял, а нещо съм прецакал и трябва да видя какъв му е проблема. Обаче си го прибрах, изкарам си кабрето, защото горе-долу идва време за кабрио и ще имам време да понаправя някои други неща по фронтерката, защото почнаха задните спирачки, тъкът от някой мъркот се е сказал. И така, за момента искам да подкарам BMW-то най-кра. 6 години му стигат седенка. Кабелите са готови, сега ще ви покажа как станаха. Много готино. Не че се хваля, ама съм добър с кабелите. И тук как се. И сега трябва тук да си го оправя това към компютъра и към захранването, иначе става добре. Сега ще трябва да ги тествам. А вие дали ще въртат. Ето го резултата. Всичко точно и сега трябва да видим как ще запали. Дали ще запали? На майк. Several days later. Не чувам помпата! Не е добро предварението, поред някаква причина. Навиме. Освен някаква грешка да има в връзването. Now. Thumbnail.
Пламенява по-рано. Интересно. Сега я проверя дали съм вързал бобините как трябва. Това е шибан проблем. Реално. Трябва да се правя. Имам идея как ги проверя, сега ще видя. Това не му хареса. Сега ги направя по-напред. По-напред. Бале, о майката, как трябва. Въобще не му хареса обаче. Че ми строжи бялата да е. Тапнята. Да, да. Дай едни тапи за уши. Чай, че има работа с това. Трябва го запали. И то запали на 4 цилиндра. Как йогам да излизат?
ето добре. В общите линии работиш. От нека се случи въздух и за това да има оборот. Предполагам. Нещо сега ще му направя нови настройки, ще го има. Оказва се, че съм вързал грешно бобините. Ама нищо, това го правих. Обаче след второто палене, и то не е за много дълго време. Освен, че са ми вече леко топли мъркучите. Ама не съм карал много. Обаче масата замина. Явно ми е много тънък този кабел и ще трябва да преправя малко инсталацията. Сложа всяко отделно някакси. Не знам как. Хем да е красиво, хем да е функционално. Някакъв доста по-дебел кабел, може би. Но ще го развържа. Ще направя новите кабели, т.е. новия кабел да го да е по-дебел, минусовия. Това е масата. Я тук се отвърза. И ще пробвам дали ще греят на място. Имам проблеми с високи обороти и не съм сигурен дали смуча вакуум, т.е. смуча преди дросела или от... или проблема е в настройките, защото сега пафърля някакво само количество горило. Ама аз съм ли я разбъзиках, така че нищо чудно. И като правя бобините, ще трябва да се занимай с това дали дошло толкова високо ги държи. Ама аз имам идеи с друг смукател, обаче не съм сигурен дали си заслужава в момента. Всъщност не съм сигурен дали ще има някаква файда. Освен, че ще е по-лесен за работа. Защото това то кито като се махне, сложа един читав дросел от М40-ката ми харесва. Сложа дросела и е направо бестия всички завъртулки. Що да не? Ама за момента ще го направя така, ще оправя бобините. Хубавото е, че и водната помпа явно бачка, мъркуче е прилично хладък, топъл. И изглежда центровката съм е направил и пали на всички цилиндри, което е много добре. В този случай съм много доволен, защото нищо не се разпадна в първите 2 минути работа. Ще го видим. Това от мене.